Едно предаване, където така доста недобронамерено. Не ми се говори за това предаване. Искаш ли да сравниш рейтинга на това предаване с моя рейтинг? Правиш ли опити въобще? Не съм гледала. И каква е разликата, кажи? Кажи ти, твоето мнение. Не съм... Говорим за господари на ефира, нали? Да. Зуек! Професор Вучков говорил за нас! Говорим за господари на ефира, нали? Да. Каква е техния рейтинг в сравнение с моя? Височък е. В сравнение с моя, конкретно питаме. Какъв им е рейтинга? Верно, Верачко, какъв ни е рейтинга? Зуек, ние рейтинг имаме ли изобщо? И аз това си чудя. Нищо. Той професор Вучков знае по-добре от нас. Нямам думи. Няма да ти отговоря. Обиден въпрос. Добре, все едно не съм го задала. Все едно не си го задала. Не би да смяташ, че господарите имат най-висок рейтинг в България. Ужас! Кажи ми го. Моля ви, професор Вучков, кажете ни! Ама тя ги гледат само между 10 и 18 години. Така е, само дъщеря ми, която е на 10 ни гледа. И сина Рачков, който е на 2. Зуек, и сваковците и чичовците, те не са да кажеш по-големи така от 17-18 годишни максимум. Това е една нищожна част от българското население. Ти видяла ли си хора над 30 години, а те са огромното число? На 30, на 40, на 50, на 60, на 70. Сетих се! И Жана, и Алекс! Да гледат системно господари на ефира. Има ли такива? Честно ще ни кажеш. Систем. А не така, като префърлят програмите. Не съм проверявала, не знам. Освен това, не е колегиално да живееш на гърба на твоите колеги. Това предаване възпроизвежда западно предаване, но то се занимава с гафовете на политиците, с глупостите на политиците, а не с колегите на техен гръб да печелиш рейтинг. Сякаш се замисля Рачков и за това е прав професора. Ние с политици наистина никога не сме се занимавали. Точно когато опозицията си мислеше, че го е притиснала до стената, министър-председателя ги погледна право в очите и прошепна: можем само да гадаем точните думи на премиера, но те поразително приличат на шеви. Възможно е, разбира се, думите му да са били: правя всичко за страната, или кабинетът е стабилен, или поздрави майка си от мен. Просто на нас се сториха така едни други думички, разбираш. Това предаване възпроизвежда западно предаване, но то се занимава с гафовете на политиците, с глупостите на политиците. Що не се занимава с другия с мене? Що не се занимават? Не си ли отговаряш на този въпрос? Зуек, все по-дълбоко се замислям и стигам до същия извод като професор Вучков. Как пък наистина нито един път не сме обърнали внимание на политиците? Аз нямам навика да сядам на една маса с Сулю и Пулю. Сулю и Пулю. Куйович, Муйович, Куйович, Муйович, Уйович, всеки, който завършва на тази сакрална сричка. Да излезе и да каже: моите отношения с Иван, Стоян, Петров и Драган са такива. Кало бельо да, бели чорапи не. Стига де. Никога и по никакъв повод. А какво излезе? Червено-жълто. То се занимава с гафовете на политиците, с глупостите на политиците, а не с колегите на техен гръб да печелиш рейтинг. Що не се занимава с другия с мене? Що не се занимават? Не си ли отговаряш на този въпрос? Защо? Често сме. Защо? Защото си интересен. С този, когото всички го познават. С него ще се занимават. Защото вие, професор Вучков, сте единствен. Може би след вас по-известно се само президента на републиката. Но ние с политици никога не се занимаваме. Изобщо. Това не е закон. Миналата седмица излезе информация, че докато президента Първанов е бил на посещение в Узбекистан, е отстрелял защитен вид планински овен. Ние от господари на ефира твърдим, че това не е вярно. Повтарям, не е вярно. Всъщност, върховният главнокомандващ е тествал различни оръжия, които да въведе на въоръжение у нас. Като върховен главнокомандващ нареждам на въоръжение българската армия да бъде въведено традиционното българско оръжие Козирог. Наличностите са осигурени. Скъпи приятели, президента Първанов не е отстрелял защитен вид овен, просто този вид се е превърнал в защитен след неговата стрелба. Иначе са загубени, няма да имат рейтинг. Няма кой да ги гледа. Така е, няма професор Вучков, няма рейтинг. За това да погледнем в реалните рейтинги, Василев. Давай. Скъпи приятели, според Агенцията за изследвания TV План, която изготвя рейтингите на предаванията, размисли и страсти на професор Вучков се гледа средно от 80 000 души и се излъчва един път в седмицата. Да, кажете.
Браво. Рейтингите как са? Добре, по-късно се имам запис сега. Докато всяка вечер Господари на ефира се гледа средно от 600 000 зрители, което умножено по 50 дни в седмицата, през които се излъчва, прави 3 милиона зрители. Шефе, търсят те по мобифона. Да, кажете. Браво. Рейтингите как са? Добре. Василев, тогава откъде му се обаждат на професор Вучков за тези рейтинги? Рачко, сигурно професора си има собствена рейтинг агенция. Вучков план! Много съм труден и много съм мъчен за конкуриране.